Всичко са наредили с такива стълбове да не влизат камиони. Аз си оставих камиона е тук на бензиностанцията. Си напазарувах. Че бях останал без вода. Ама аз освен вода си накупих една камара работи. Сега нямам ядене в камиона. Че знак служили, ама се влиза на бензиностанцията. Верно, че имаше Лидъл. Аз можеше от Лидъла да си напазарувам, е пичка да си спрел там. А от тук дойдох. Как не го видях Лидъла? Аз съм идвал в този Лидъл 100 пъти. Тъпа работа. Някакъв мангал проси. Тя е мангалка. О, а, ладно.